Каквото говориш. Езика кокъл няма, ама кокали троши. Не, лозови, ма не знам дали ще станат сега лозовите. Боже, той има всички видови подправки, аз сложих черен пипер, ще стане паприкаш. Тя тъска и мая се. Мале, имам ли червен пипер сега? Няма да видя тук в резервите, имам в резервите. Трябва да си купа червен пипер. О, грах става много хубава мека манджа, да ви кажа. Грахът става хубава мека манджа. То има вътре черен пипер, кимион, чубрица, всичко има. Ама аз сложих още. Покарай, те искат. Айде. Пипер, селски пипер сложа. Те с работи ги оставям. Жори, той иде сърми. Чакай да им дали са хубави сега тези. Котката... Егани е тук. Тя е много съкрита с котка, мам. Котката се крие. Направо е чудото с котка. Виж, макар и не обичам котки, аз се го признавам. Не ги мраза, но въпреки, че не обичам котки, пак се грижа за нещо, което не го обичам. В последствие, ако я обикна, не знам дали ще я обикна, но се грижа за нея, колкът не я обичам. Той не значи, не я мраза, не ме разбирайте погрешно. Просто съм се зарекла, че няма да обичам ни куче, ни котка. Защото съм разочарована. Я да видим сега тези сърми хубави ли са, не са ли хубави. Ще ги измия. И ако са хубави, ще ви покая. Аз се направих сърмимо. Аз се направих, пък забравях. Забравях. Къде е тенджерата му? Имаш кимбе в тенджерата. Оле, мале. Тази тенджера ще сложа. Трябва да го фърла той шкембе, за това хладилника нищо му няма, Гунди ще го иде, айде. Ще го изеде Гунди. Той всичко еде, каквото остане. И така. Добър ден, Линдор. Как си? Добре ли си? От това да направя сухи сърми да направя от това. Не. Аз обичам да се топа. Нали си купих тако с мляко си купих. Те малко стават. Гледате каймата много, ма те сърмите малко стават. Да, не трябва да се стресират, да ги заплашват. Не трябва да се заплашват. Просто трябва да им дадете да разберете, че те страхове са на празни. Тиквата стана много. Ви направихте ли? Гунди всичко еде. Иде човека, що да не еде. И аз ям. Те стават бързо с манджа. За половин час готова манджата.
готва за мен, даваме на децата. Коя баба няма да готви да даде на децата си да ядат? Нинка вчера прави спанача на супа. Ми тия си правят ядени. Аз се казвам да не прави да ядат тук, ама тяхните деца са малко капризни, не ядат кото готва. Защото не ядат кото готва. Глезени са децата. Пораснаха в Германия, не знаят какво е нямане и зато и са така. Ко да направим сега? Кажете какво да направим сега? Да ги заколим ли тези деца? Ето, не ги правя продълговати, защото продълговатите слагаме соло и мол каймата. Каймата си е солена. Как не слагам орисма? Вие добри ли сте, ма? Как не слагам орисма? Я се дръж, че прилично, ма ориз не съм слагал. Ето ма, ето и ги правя сърмичките. Не ми трябва дълги сърмички. Ами той са сливента и си ги правим. Вие си ги правите, както се знаете. Да попара листата. Бурканени листа да ги попара. Че много си умна, ма, вари си попари мозъка, ма, жена. Не виждаш, че са от буркани листата, то да не е брана от асмата, че да ги попара. Мали, много са зле тези хора. Наистина сте много зле. Мислех, че съм зле, че съм луда, а че се оказа, че аз съм нормална. Да, благодаря на платформата на TikTok, че установих, че баба не е луда. Да. Не са лоши листата, малко са дърти. Как да преодолее страха? Как да преодолееш страха? Значи това от ден за два няма да дойде. Първия път ще кажеш, аз нищо ми няма, но после пак ще почнеш да си мислиш, че ти има нещо. Страха се преодолява, когато аз, например, имах и страх да излизам навънка и мислех, че като изляза ще